Здравейте! Днес ще си поговорим за една по-специфична Airsoft карабина. Специфична Airsoft карабина, защо? Защото е българска Airsoft карабина. ASAR на Airsoft Systems. Така през последните години ние като търговци сме виждали какви ли не реплики, на какви ли не марки. Конкуренцията за платформата AR е изключително голяма. Като започнем G&G, Specna Arms, Crytek и хиляди други още. Правят пушки в висок ценови клас, премиум пушки, добри пушки, много добри пушки. Когато разбрахме за новия модел на ASAR, бяхме така изключително щастливи и радостни, че за пореден път България и българското производство застава на картата на Airsoft марките. Веднага звъннахме на Airsoft Systems, оговорихме с тях и се докопахме до тяхния модел. Какво е нашето мнение за тази пушка? Ще ви разкажа малко по-късно моето лично мнение за тази пушка към края на видеото, но сега искаме да поговорим конкретно за нея и това какво можете да очаквате от подобен тип пушка. Първо да започнем с дизайна на пушката. Дизайна на пушката е изключително изчистен, елегантен дизайн на R15 платформа M4. Хендгарда е с M-Lock врезки, които на него можете да закачате различни аксесуари. Ръкохватки, фенери, стойки, двуноги, каквото прецените. И отгоре, разбира се, вие стандартното пикатини за закрепване на бързомери, оптики и какво ли още не. Стандартен приклад, стандартен пълнител. Пушката работи с всякакъв тип пълнители за платформата на M4. Но производителят препоръчва да се използва оригиналния пълнител, защото има система за детекция на празното топче, на празния пълнител. Оттам нататъка какво можем да кажем още? Можем да си поговорим също така за вътрешните части. Предварително сме избили пина, защото пушката е изключително стегната и няма сега тук да се излагаме за видеото. Изключително стегната реплика. Много трудно можете на ръка да освободите пина. Пушката е с сплит гирбокс. Придава усещане за изключителен реализъм и изключително качествени неправени продукти. Всички части, включително в upper, така и в lower, са направени на CNC. Hop-up е специално разработен за по-тежки топчета от 0.30, 0.32, 0.36, вече зависи с каква пружина можете да го използвате. Пушката поддържа до пружина M150, без абсолютно никакви проблеми. Друго за хопъпа, което можем да кажем, е, че е с гума на Begady 60 градусова. Като цяло, директно от кутията, пушката не й трябва абсолютно нищо, за да получите един уникален ден на игрището. Пушката стреля изключително добре, изключително прецизно направена. Цевта й е 6,02 мм. Ние така не можехме да открием недостатъци и проблеми с нейното устройство, докато боравихме с нея. Колелата са стандартни,
16:1, цилиндър, бутало, всичко е минато през CNC. Мотора е високоторков мотор, четков е мотора, но може да бъде поръчана репликата и с безчетков мотор, но това е опция. Ако желаете да се здобиете с безчетков мотор, съвсем спокойно можете да ни потърсите или на имейл, или на Viber, за да изкоментираме нещата. Карабината пристига в две вариации. CQB вариант, който е този, с дължина на цевта, вътрешната цев 285 мм и пълноразмерен вариант с 380 мм. Като цяло, вече тя е за по-големи дистанции, за по-открити терени. Може би това е пушката, която ще бъде така на всеки любима, понеже е гъвкава, компактна. Можете навсякъде да вземете участие с нея. Интересното, това, което са се опитали да направят Air System и им се е получило и то много добре, е, че ако нямате възможността да си закупите късата и дългата реплика, съвсем спокойно може да си вземете една от тях и да си закупите само upper с хенгарда и цевта. Оттам нататък, когато решите да играете на открито, на по-голяма дистанция, избивате пина, сваляте upper, слагате по-дълги upper, заключвате с пиновете и пушката ви е готова. Готова за игра на по-дълги дистанции. Или обратното. И дойде момента така да си изразиме нашето мнение като хора, които практикуват Airsoft, хора, които играят Airsoft, хора, които продават Airsoft реплики. Не сме виждали не сме виждали, да си кажа честно, такава пушка с така солидно направена, солидно сглобена. Когато я взех за пръв път, имах чувството, че дигам някакво скъпо JP. За тези от вас, които не знаят какво е JP, може да проверите в Google. Това е една американска компания, прави скъпи състезателни пушки за динамична стрелба. Разгледайте ги. Но фокуса основно е тук, върху Асара. Изключително сме изненадани от изработката. От самия финиш на всеки един от детайлите. Пушката е много добре сглобена и сме горди с това, че пушката е, както се казва, Made in Bulgaria. Можете да откриете на нашия сайт sharo.bg, както всички подходящи артикули за нея и допълнителни пълнители също така. И още нещо, забравихме да ви кажем най-важното. Ако сте на пазара за премиум пушка, спрете да се чуете. Решението е ето тук. Пушката е много яка, ама много яка, наистина. Купете си я. Всички артикули, пак казвам, може да намерите в sharo.bg. Успех!